Здравейте! Аз ще започна с един въпрос. Разбирателството между миналото и съвременността, знаете ли как се нарича? Аз съм го формулирал агроразум. Казвам се Тодор Костадинов от берковското село Боровци. От дете помагам на моите родители в лозето и мазето. Фирмата, която съм създал, съм нарекал агрофитнес. За мен работата на лозето е агрофитнес. Имам изследователска дейност върху изгубените български сортове от берковския край 30 години. 10 като хоби, 10 като страст и 10 вече като пазарен механизъм. Всичко това съм постигнал със собствени средства, дотирани от сладкарската ми фирма Змееборец. Пътувах много навсякъде служебно тогава, но винаги отделях време за лозя, изби и винени събития. Когато дойде време да си регистрирам лозята в изпълнителната агенция, бях натрупал доста европейски опит и споделих на Росица Димитрова, че старите лозя, които имам, ще следвам старите сортове, а в новите, които ще посада, ще следвам френския модел. Тя ме посъветва: я си гледай ти твоите, и до днеска съм благодарен за този съвет, защото тя така ме посъветва и на себе си, защото послушах. Това страшно много сега ми помага аз да съм различен в виноделието си и сортовете, които предлагам. Много по-лесно да предложиш един по-стар иновативен продукт, отколкото да се боричкаш с чуждопоклонниците, вече познати, които са създадени така, че да се получава виното винаги успешно. Лозарството и винарството са за търпеливи хора. Нещата се случват бавно. Когато започнах да се занимавам, прочетох статия, в която лозара трябва да отговаря на 10 изисквания. Аз тогава отговарях само на едно – желанието. А вече отговарям на 2, да съм до път. Сортовете, които съм създал благодарение на това, което зная и това, което съм унаследил. Купих 7 декара лозя от частни стопани. Боровци е било 700 къщи, 700 частни лозя имало. От тези лозя, от твоя страна, като са 50 годишни, те са насадени от 100 годишни хора. Фактически историята на лозята е 100 годишна. Лозата е най-старото растение на света. За да оцелее толкова години, тя отделя собствен антибиотик, с който се самолекува. Този антибиотик се нарича резвератрол. От твоя страна той се трансформира от лозата в плода, а от плода и в виното. И оттам антираковите и антиоксидантни свойства, най-вече на червеното вино. Ако в 3 части вредна вода сложим 1 част червено вино, водата става безвредна. Затова някога на военните походи на войниците се е полагало по половин литър червено вино на ден. В Троянската война Омир го описва, що траките караха всеки ден в гръцкия стан. Там са участвали 120 000 войници. По половин литър на ден с помощния персонал, гребци и други, прави 70 тона на ден. Тази война продължила 12 години. 365 по 70 тона по 12 години. За какво говориме?
толкова време преди новата ера, траките какво лозарство са имали, перфектно винарство и безупречна логистика, това да се доставя всеки ден. Първият сорт, на който съм най-много заложил, е зърчин. Преди 100 години 80% от лозята в Берковския край са били зърчин. От него се е правило буржуазното вино. По влака с дамаджани, през Петрохан с волове, София се е зареждала. Това е вазовото, това е царското вино. Като идва социализма, той не го развива в кооперативите като буржуазен и остава само в личните стопанства. Благодарение на старите ми лозя, оттам съм хванал калеми за възраждането, опазването, рекултивирането и реконструирането. От този сорт съм насадил експериментално 1 декар от собствен корен, от вкоренени лози. Една съвременна статистика показва следното. Една укоренена, укалемена лоза, за да даде 1 литър вино, годишно изпива 700 литра вода. А една лоза от собствен корен, за да даде 1 литър вино, годишно изпива 140 литра вода. Следствие глобалното затопляне и може би по загубилата се филоксера, не би било зле да се обърне внимание и на това. Какво констатирах? Бех посъветван от много възрастен пионер. Казва, гроздето е по-малко, по-сладко, по-вкусно. Тези лози от този експериментален декар озряват 15 дни по-рано. Имам усещане, че лозата се само регулира. Тя не дава много гроздове, защото се е на собствения корен. И специално от този декар това вино го бенефицирам отделно и в всичко му по-естествено. Другия сорт, който претендирам, че само аз имам тази лоза и това вино в света, е Гарваново око. Изгубих доста време по институти и водещи личности да ми го идентифицират. Дай листа, дай пръчки, дай снимки, дай гроз. Най-накрая най-стария боровски лозар заведох на лозето и той ми го идентифицира. Каза, това е некогашният тъмен памит. И си спомням от дядо ми, когато помагал напред дядо ми, колко много е бил търсен и предпочитан този памит. И му сложих името Гарваново око, демек съм му кръстник от синонимите на памит. Вранка. Претрансформиран, изгубен в нашия край стар сорт. Вранка на старотракийски значи черен бил. Когато Сирм, най-великият трибалски цар, отблъска Филип Македонски на Петрохан, на помирението те пият вранка. На Филип много му харесало това вино и получил дар лози. Като го пренесли надолу във времето, те нямали черни биволи, но имали много черни коне и го прекръстват на вранец, което значи черен жребец. И днеска този сорт е страшно много разпространен, най-много в Черна гора и също така и Македония, където е национален сорт. Неговото развитие там се дължи преди всичко на черногорския принц, който преди около 80-100 години издава указ. Всеки войник да насади по 200 лози вранец. Вечност. Много интересна лоза. Бех посъветван от професор Иванов от Плевенския институт, че тази лоза е птичарник. Какво означава това? Когато птицата е изкълвала зърно, воденицата не е смлела семката и там, където се е изакало, пораства лоза. Същото се получава и с корошата. Круша, която никой до днеска не е успел да облагороди. Много растения
се пренасят по този начин, които са наистина, може да се каже, уникални. Шасла берлинер, българска дива лоза, която в последствие се използва и като подложка. Нея съм е хванал и я слагам като помощ към рубина. Озряват по едно и също време, имат абсолютно еднакви вкусови и комбинативни свойства. Кокорко, бял сорт, първороднината на ризлинга. Пътя на лозата е тръгнал от изток на запад, а сега се връща от запад на изток. И много западни фирми, вече облагородили ризлинга, го предлагат този български сорт като западен. Кокоркото го добавям към димята, защото той му тика същите петролни и минерални тонове, както ризлинга. Развивам другите бели сортове, вече познати, димят и тамянка. От своя страна съм се самопровъзгласил за шеф на памида. По време на социализма 48% от социалистическите лозя са били памид. Силно рандеманден сорт, едновременно и десертен. Това съм го направил не само защото ми е много добър памида и съм го кръстил Боровски памид, а защото имам колекции на повече от 12 години бутилки памид, който си е безупречен и успешен за пиене. Гъмзата. Малко хора знаят че тя бива 3 вида гъмза. Видинска, сухундолска и варненска. По погрешка при мен е попаднала варненската и има абсолютно същия летораз, същото развитие. Всичко е като на обикновената гъмза, цъфти 20 дни по-рано и зърната са по-дребни. Комбинирам сухундолска и варненска едновременно. От 2 години направих един винен експеримент с лозата булени гащи. Това е така наречения сорт Прослава, който във Фердинандско, старото име на Михайловград, се е казвал булени гащи. Някога лозите са били на чашка долу-ниско, бабите като се навеждали да берат, някой каза, ей, гледай това като на була гащите, същото розово и от този сорт слагам само 4 кофи на 1 тон. 90% сок от зърчин, памид, булени гащи с твърдите части. На 6-тия ден пресовам и продължавам само на сок. Миналата година това вино се продаде наливно и етикетите ми останаха от закачливото име. А булените гащи, розовата виола, която добавям чист директен сорт, дават един аромат на дива ягода. Много пленителен и привлекателен. Имам и случайни лози, ново израстващи, може би птичарник и от каквото идея, и още най-малко 10 други, които с по 1 и 2 и ги не разпознавам. Те преди всичко са десертни. За междувъзлията установявам, че колкото са по-близки пъпките една до друга, толкова сорта по-винен. Колкото пъпките са по-раздалечени, толкова е по-десертен. Аз си познавам лозата на сортовете, които отглеждам. Ги познавам на пръчка, на листо и на гроз. Но само моите. Още на лозето
имам усета какво вино ще получа. Защото съм твърде добре запознат с теруара, климата и грижите в съответната година. Другото, което бих казал, че не е маловажно, освен грижата за лозето, е как да бъде предложен продукта, направен самото вино. Претендирам, че в всичкия си този трънлив път в лозо-вино пионерството аз се изградих и като не лош самоук винен гид. Лицето, което посреща, забавлява и консултира своите гости, се нарича винен гид. Моята философия за предлагане на вино е чрез винен туризъм и дегустации. Изградил съм няколко дегустационни, като след 2000-та, социалистически, като преди 100 години. Създал съм и къща за настаняване, която съм нарекал винен уют, с 3 тематични стаи. Стая на бялото вино, бели мебели, бели фототапети на сорта Димят, стая на памида с фототапет памид и ниша вина памид и ретро стая зарчин с ретро мебели. Правилна ли ме е посоката или не, си зададох този въпрос. И може би да е правилна, защото на световното в Мексико гарваното око получи сребърен медал. Онзи зарчина беше награден с златен медал. Има за последната 1 година 2 телевизионни предавания по Нова и по Бразди. Така че каня ви в 6-та палата на щанд 36 да опитате тези вина и да видите каква е разликата, какво дава стария сорт. Той дава друга сила, друг аромат, други нюанси. И препотвърждавам мнението на по-предните колеги, които си изказаха, че едно нещо да бъде утвърдено, трябва да от няколко места, да се консумира, да се развива, а не само да се говори. За жалост, непрекъснато пледирам пред такива аудитории и пред колеги, и те да посадат тези сортове. Следствие телевизионните предавания съм претрупан от това да давам пръчки и калеми за жалост само на любители. Благодаря ви.